прости, пластински имам рожден ден. Ще празнувам и двата си. Ко снимаш, бе? Папто? Е, ми, това што? Това што не го направихме с солю, с такива солю? Кое? Не щеше ли това? Ми направи го, аз забрах. Но аз търсих олиото и забрах. Аз забрах, сиренце да стържа. Не може. Може. Ама ще си и ти. Кома снимаш се? Нямам това, брата. Кома снимаш? Нямам бели си. Полицайте.
Знаеш ли го? Но, то е телефон. Чулко дека мајка му казала, не вера на некој кој те гледа в очите. И тя го пита за кој за някой път за пъл, той вика, че не е одел на колеж, на такова, да учи нещо и не съм очи да го бъде. Което политик. Не мога тъмно разбери, взема на телевизор. Ако съм го купал. Сега съм поставил така. Бак, какъв съм му ударих. И още не съм починал, как аз се усещам, че някъде съм изтегнат му. Ама аз път тук влизам месец и половина всеки ден тичане. По-малко ти народ, но всеки ден тичане. Спринтове до тичане до капни. За да почнеш да отслабваш, трябва да тичаш 20 минути без да спираш най-малко. След 20 минути почваш да отслабваш. Нагладно. Аз тичам 20 минути, ще стигна до кайлък. За 50 милиона има застраховка. Живот. Интернет по седалки на самолет. За всеки самолет 5 милиона. Ало! Какво правиш, бе? За много ден. Как сме? Ами... Идеално съм даже. Да. Тия трите песнички си ги взимаш ли? Добре, защото се чудих кой ли трябва да ги стигне. Добре, добре. Айде.
пък то къде контролира тези всички неща. Добре, не говоря по телефон. Той няма и средно бърбан. Ела ти идеят. Брат, прости, ти ме записваш, да? То снима, снима, снима. Що не папаш? Не сериал? Не се напира кеда. Аз ми е писнал Дон Данил, за това ще се справя с Денда. Бати. Всички викат Зея,
или всеки се приказва с някои други. Като и на играта, нали, 100% към твоя квартала, обаче като почнеш да вземаш другия там, да. Имам 30% от другия вече квартал. И то почва да се нападат или банди, и върш обратно и ги чисти. И си избираш, имаш шофьор да краде коли и да продава, да. Там на сервиз, да. И така, някакви бандити отзад. Имаш и един дел да се разбра с бандити, един як. Станеш да биеш някой, направо го убиваш от боя. Някакъв бил. И почти не убиваем. Голям пуцан, така ми пише колко банди остават в квартала и чеши всички. Мога да презеш квартал по някакъв начин. С бизнес, с това му. Ти си избрал да ви чешиш. Като биеш някаква банда, бас по-различен начин, като биеш някаква банда, главния там вземаш парите и да кажем 6-7% от квартал. Ще за Вилнея, пак душата, любов, ще ти подпуси краката. Аз му се скъсал късмет и аз тази баница се изядох цялата. Като ламя съм. Типо знаеш Круми ламята от цяло. Де живее тебе? На Майя Баджото баща е. Давай. Круми ламята. Ти щерката да е. Зъбите и така изправиш. Ама не. Е, бати щерката. Представяш си. Ясно, че не. Де я виски са бамбини. О, това са тия, бе. Ки бе? Хребатки. Давай да вишим. Да, се леп за околно, че после. Да трябва да дигам. Пускам тук индийска музика. Той ме пусна там дънг-дънг-дънг и ни тъпе. И казваш подолу, Индия ще ми пуснеш пиратка, твоята майка, не е лъгу. Не гаш да ми тук не ще взеш 10 лева, я се ебим газа. Ма той ще един час да му слини индийска музика. Къде ще лева? Спасибо вам.
Ти е левет, но най вечер го гледаш и там. Ти си виновен. Не обиде, аз... Това ме е трети път вече да гледам. Сори, ти е ли? Ме то това друго, бе. Не е от част от долния филм. И това съм гледал. Гошо видях сега тези хвалец. Гошо Мирчо. Какво е Гошо Мирчо? На Валя, брат. Гошо Мирчо. Не, те го знаем. Още от детската градина го помня. И бас не го помня, още от детската градина. Това е много гадно. Е? Бати от цветовете гадни. Не знае, че това направо ми контрибюва човек. Ко дава, чакайте. Аз съм на колене. Но пима на коляно. Аз краката наведен, знам вече една хватка. Много гадна. Като си наведен тук на някакъв кръка му страни и го ловиш и си фърляш краката му на гърба. Я виж на това, но BTV трябва нещо филмче. Чистите нове. Easy, classic, and at the same time. Аркия по-мека така. От коя? От една другата. От коя другата? Я пих. Много ли имаш? Тя е много трудно, бе, човек. Мен още ми е изгорен език от нея, бе. Бе, кое беше това? Кое? От всичкото. Това ли бе? Чакай. Те нещо в фирм дата му тук. Че е само по много болно. Така ли, Рене? Така ли? Да си имаш промо. Той не е кой да е, а при Джейс. Като пижама. Трябва да си легнеш него. На комедийния канал подават, бе. Само комедии. Брати. Здравей, Ян. Къде ще обядваме? Трябва да изпием за месите три. Ало? Да, извинявай. Кухнята е малко. Познати в света. Родиола Розея, Левзея Картамуидис. 45. 54. Аз съм сумно с твоето писе. Това е бил път към ми обаче. Това намали контраста до почти до края. Да, да. И усили Брайан. Така. Ай сега усили това отдолу. Кое? Да, е това го усили. Това е много. Става гадно, бе, човек. Ти лук ли си? Ох, че гадно. Бати към гледаш с камен, направо му бъдат очите после. Не, аз той да този начин да ти оказах, той се прави за обясема лампа. Сурган на ръде, аз... Късен си хвана.
съем късно това. Той не е пощал филма? Не, точно няма съм съм. Къде няма съм съм? 83. Да, бе, 9-10. Имаш едно чесън, че тук сгъл беше остава. Къде го? Не да го ям. Не го манах. Искаш ли? Ба, нищо. Защото като боля, ям чесън, защото съм правя работа. Това чесън е много голям, само като правка. Рушта гласка. А? Рушта гласка. Майно, като вика един път си е оф. Но една като е го наруш тазчи. Един път ми фалк траз. И той имаше отстрани, беше направо плавен за поспаване. Даже ме вика там да правят, може да плаща, но аз не отидох. Нещо бях болен, като бях. Ме не мисля, защото те са прави много с тия плаща. Ние, че плаща, да, ядени 10 лева, ядени тук като сметно и два пъти ядени, тъй да зим. И само след обяд, но и че. Аз не отидох. Добре, тук един път му беше горе от пари. Ние, майко дика, дай едно с кем вечер бъл. И е тоже люд сега да виж на малко какво става. Почвам и спотявам се, сополи ми течат, сълзи и вика, такова. Слюнка ми потича, вика, значи ми пада юшна така. И оле, вай, като стави люто вътре от тази към вечер. Ма една лъжица пълна с такова натрошени чушки, знаеш. Ей, като божна идея. Е, така, аз се чуи, кажа му, излиза пара от душите, така тече потен него. И той си това някакъв сериал, бе. Ба да, бе, Orange County или къде беше там, аз тъй. Ще може там бъде. Не, по много тоже да, бе. Помня, бе. Ще мерим нещо. Коли, комедий някакъв канал, ще помня. Не, бе. Тук е ясна работа, тук няма никой. Ай, сега ще я дават някакви филми, тук е дават. Те днеска трябва да дават това, бе. С Анджина Джоли един филм. В матч на публична. Да. Това е нов филм. Пак е на птици нещо. Ще дават то няма. Към беше бъде? Да, ме не дава тоже си и е китайски авиатор. Не, тя на полицайка там играе. Е, но птица е такова. Аре. Аз нещо да бях, какво беше? Брата ме. Летящия кинжал ми беше. А, да, да, това бъде. Домаш ли тя? Да, това е сериал. Това като ми гледаме всеки филм. Да. Всеки филм с мафиот, където китайца с мустаците се го убива с дългата коса. Много се изпълних, че си станало точно така. Сега знам отговора. Да те го повторят. То гледал си? Да. То си реал пак да гледал. Това е страшно тяло, бе. Дает и мощную кушку, да я вне статическим электричеством. Да, всяка програма различна ще ищи.
Бана, но тук става много свет, но друго става много тъм. То крив бе, манило. То крив е обратен. Добива водещето. Тя паметници и косвения Евролига група. О, да е във вашата майка. Какво става тук? Какви са тия идиоти? Не бил майка. Я върни да той са спасителем. Какви спасители с пъти? Да, добре. Ти е от това. Направи престолите на едната по-добър, а ако изпаднете в... Той се направи за страховка, за пакета, от Лисадона. Да изведе и защити до приключването и така и избегането от мобилизацията за бъдеще. Само в Англия искам да изглежда в Англията и във високата планина, в Англията на 2 часа се сменят 4 годишни времена. И това не е както в кавички екзотика. За 2 часа може да сменят всички кавички времена. Когато видях това. Когато се връщам с колелото, когато пече слънце и почва духа вятър. Има ви връщка, брат, страшно. И аз сега по-честно си пропричам лице дрех. След малко спира, почва облаците, това се едно гледаш таксите, така се нареждат и се събират. И е такава едно от другата страна и аз чувах какво става. Почва пръска, облака тук вали дъжд, от тук пече. И аз чувах какво правя. И си обличам това, имах и някакъв такива съркат с раница и така завивам отправо горе. И си върва пешто. Малко, 10 минути и спря. И пак се обличам с ова една жега стана, така се изпарявам от този мир. И като се изпарявам, като дул на паметъра, аз вече бях стинал. А не да оттам почваме такъв неблагоприятни последици, които ще направят. И горе вече, ба, такива грамотевица, ако чуеш, е тука си едно тук. Ти пет канала, звук нищо не струва. Ба, така дъниш и направя чувство, че се къртат камерите до мене. И аз по-добре зима са мола, викам, но да не остана жив, поне да се прибера троля.